Гала, къде сте скрила? Преобличаш ли? Ама много, много консервативно го мериш. Е, разсъпичи се малко, де. Аз искам да сме на басейн. Днес мислех да съм по-бански, да съм се съблякла. Обаче, виж времето, каква лоша шега ни изигра. Но нищо. Аз ще си го сложа ей така върху бодито. Мога пък някаква нова мода да открия. Защото днес ще си говорим за банските. Гледай колко е готино. Признайте, че е готино. Страхотно. Наистина. Не само... Да, много. Просто си очарователна. Не знам така е. Точно за кой плащ си така, но навсякъде ще минеш. Момичетата се усмихват, толкова са красиви и те ме харесват. Момичетата са много красиви. Благодарение на тях ще успеем да представим не един и два модела. Както вече виждате, имаме цял бански. Имаме половинки, имаме такъв, който е с плетива. Бански с висока талия, спортен тип бански. А на помощ при нас е експерт и менеджер на магазин за бански костюми Марина Стефанова, която пък ще ни разказва за модните тенденции. Здравейте! Привет, Марина! На мен ни се струва не само в банските, ние цяла седмица си говорим за всякакви модни тенденции лятото, но имам усещането, че тази година цари абсолютен, в най-добрия смисъл, творчески хаос. Тоест, каквото пожелаеш и грабнеш е модерно да го облечеш. Точно така. Тази година за всички вкусове има по нещо. Така че всяка една дама ще бъде задоволена с собствените си претенции. Изключително актуални тази година са целите бански, както можем да видим първия бански. Да. Той е в комбинация с една хубава лятна рокля, която е плажна рокля. И естествено, целите бански са изключително изрязани. Целият да видим. Можеш ли да свалиш само горната част, за да го погледнем? Малко целият да разгледаме по-специално. Изключителен фен на целите бански. Той е толкова цял, само отпред можем да видим колко е. Частично цял. Да, това е много изрязан бански за много хубаво тяло, както на дамата. Защото подчертава и много недостатъци, ако нямате перфектно тяло. Така че дамите с много перфектно тяло трябва да избират такъв бански. Подчертава много добре бюста и са много изрязани. Ще ви покажа и други цели бански, които имаме на щендера. Пак в тази тематика, изрязани, изключително изрязани цели бански, както и или много спортни и затворени. Да. Това е в тенденцията в целите Марина, бански. Аз искам да те питам нещо. Аз съм също много голям почитател на целите бански. Нямам претенциите за перфектна фигура, но пък се опитвам, когато пробвам чудесна да... фигура имаш. И да благодаря ти да избера нещо, което е подходящо за мен. Но знаеш ли, кое най-много винаги се оказва проблем, колкото и да ми е харесал модела? Когато облека целите бански, въпреки че не съм висока колкото модела, който е срещу нас, някакси винаги ми се качва супер нагоре. Ама то сега е модерно, май. Сега е и модерно, да. Но не знам защо се получава така. Ами това е от самата кройка на банските. Винаги трябва да избираме малко по-дълги бански. Ако избираме еска, може би емка ще е по-добрия вариант. Дамите не трябва да се притесняват и да гледат само размера на етикета, а трябва да подбират точният размер за себе си, защото е много важно как ще се чувствате комфортно в този бански и дали ще ви застане вас добре, независимо колко е модерно. Важно е да застане на вашето тяло добре, защото в противен случай има неприятен ефект. Но пък сега наистина идва модата на тези ала Памела Андерсън, спасители на плажа. Много вдигнати изрязани. Няма да сгреша, ако си взема и модел, който е до врата ми така изрязан. Абсолютно, да. Много изрязани. Имаме такива банси, които са изключително изрязани. Марина, можем ли да видим и други такива бански? Разбира се. Сега ще покажем такъв бански. Той е също много изрязан. Тук не можем много добре да видим, но той е изключително само отпред покрива и изключително изрязан. Страни само лентичка. Да, само лентичка, много високо се завръзва тази лентичка и по този начин абсолютно всичко разкриваме. Да. Само илюзията, че сме с цял бански. Отзад можем да покажем. Да. Има много каишки, много връзки, много каишки, много елементи златни и сребърни. Това е много важно. Тип с надписи. Много е да, тези Санта Моника ефекта, който е Палм Бич. Да, Палм Бич, много са актуални, абсолютно. Но това имаме препратка вече и към спортните бански, които ще видим след това. Добре, аз ви предлагам да отидем и към половинките, които... Ето, аз се подреждам до половинките. Едни от най-предпочитаните. Няма, не мога, това са много предпочитани. Така. Всяка дама трябва да има поне един бански за този сезон. Половинки, които да бъдат с тези елементи златните или сребърните, които са много актуални, както и Гала в момента е с такъв ефект. Всички капси, злато, сребро, всички благородни метали,
присъстват на банските този сезон. Много са актуални, много гамата на зеленото, синьото, всички морски цветове, морска пяна, мента, всичко е много актуално. Така че може всяка една дама да избере такъв нюанс. А за по-консервативните сивото и черното, класика в жанра, сивото е много стилно винаги, с сребристи оттенъци, имаме такъв бански, можем да покажем. Да. Той е много... Този е много ефектен. Това е много, много стилен бански. Да. Никога една дама не може да сгреши с такъв стилен бански. Сивото... И ще бъде забелязана със сигурност. Да, придава елегантност и наистина ще остане човек забелязан. Да. Това е много... А и това е един, поне на мен ми е много комфортен модел. Аз обичам да се пека за разлика Абсолютно. От гала. Други половинки, които можем да покажем, това са с ресните много актуални, всякакви пискюли ресни, които придават и на по-малък бюст обем. Да, да кажем, че тук може би можем да заблудим. Абсолютно, можем да заблудим по някакъв начин. И тези етно... десени, които са много актуални, изключително актуални. Ще ги видим и в другите наши модели. Добре, аз сега... Чакай само да видя. Да, добре, видях пак елементите златни. Златото е много актуално. Да, ето ментата с жълто, хълките, задължително златното. Трябва да има лукс. Това е. Лятото трябва да има лукс. Сега, този не знам как точно да го определя, защото и двата са с висока талия. Това е класически, който е с висока талия. Много актуалният жълт цвят в момента. Минимално напред сега само да разгледаме този модел. Много актуалният жълт цвят. Ако може отново да свалим парелото. Да, сваляме парелото. Отзад имаме един красив гръб, можем да покажем. Да, много красив. Който напомня спортните модели, но въпреки всичко това е елегантен вариант, който предлагаме. Мен ме връща някъде в епохата на Мерлин Монро. Точно така. Абсолютно. Сега ще покажем такъв бански, който ето типичните на Елизабет Тейлър, Мерлин Монро. Това е класика. Класика в жанра. Абсолютно. Много предпочитани са тези. Въпреки, че няколко вече години, според мен, поне 2-3, властват, ако мога така да кажа, високите талии, не само в банските, и в панталоните, и във всичко. Но все още има дами, които не могат сякаш да се доверят, притесняват се. За кого са подходящи тези високи талии? Високите талии са подходящи за хубави стройни фигури, но и за дами, които са с по-широк ханш, който прикрива, но очертава пък тънка талия, ако имаме. Секси. Този бански може да бъде и по този начин. И ето веднага спестявам на една дама, която се притеснява от високата талия. Веднага имаме друг вариант, който е с по-ниска талия и можем да добием желания тен на плажа по този начин. Чудесно. Имаме също така, само искаме да покажем тези, които са пак много красивите. Да. Това е ретро вълната, тигровата щампа, която никога не излиза явно от мода. От мода, Добре, аз искам обаче да обърнем внимание на един също много красив модел, който е някакси по-спортен. Да, това е спортен вариант. Аз, както каза, понеже не обичам се пека, може би обичам спортните варианти. Обичам тип, много красив, горната част. Можем да видим много красив, да, можем да видим и гърба. Това е подходящ за сърф. Артистичен модел. Да, артистичен модел. Подходящ това са спортните варианти, които горната са за сърф. Горната част свали ли се? Горната част можем да я свалим. По този начин, с този десен, придаваме малък обем. И виждате, че са различна горната част и долната част. Да. Надолу реето е вертикално. Това придава издължаване на линията. Да. И една хубава, както е дамата с хубаво тяло, но придава още по-слаба талия. А тук хоризонтално обем, нали? Тук придаваме обема и топовете, които са много модерни тази година. Тип-топ. Не всяка дама харесва такъв топ, но е изключително красив и стилен. Много красив и много ефектен. Да, имаме ето и други такива бански, които можем да покажем спортни, които са много красиви. О, този колко е красив! Те са изключително красиви. Тук дори на спортното имаме златен циф, който дава много луксозно излъчване на този бански. Имаме и гръб много красив. А това си е класиката вече. Черно и бяло, което е също много актуално. Какво разнообразие има наистина тази година? Години изключително разнообразие на бански. За всяка дама имаме по нещо. И няма да сгрешат каквото и да изберат. Ще са модерни. Аз модерни, в никакъв случай. Цветове. В никакъв случай. Ето един друг модел спортен. Това който баски е. Това вече ръкави, е за сърф, наистина. За сърф, но въпреки всичко може по-екстравагантните дами да го използват на плажа. Той може, ето има и други две части, които са към нещо. Добре, бих искала да пристъпим и към последния модел, който виждаме. Изключително секси отново.
отново с висока талия, да. Но с едни такива етно... Не, напред молете само, за да това можем са, да... Те са банските, които са с плетиво. Или изцяло плетени бански, или с акценти от плетиво. Да, съблечеш, да, можем да съблечем. Да. И с много актуалните етно мотиви, които има по банските, както и по плажните дрехи, които ще покажем. Изключително актуални, всякакви мотиви от различни култури са много актуални и мултинационалната култура засякъде върви като тенденция тази година. Ето плетени бански можем да покажем. Отново да. Висока талия с топ отгоре, с цяло плетен. Ала баба. Да. Да. Много хубаво. Но и много кокетен. Тези кадрички предават много кокетност. Така че да. Всяка дама може да избере такъв вариант, когато иска да е по-кокетен. Ето и за голям бюст, хубав бански, който добре да, държа. Дамите да. За голям бюст понякога се оказват имат много сериозни проблеми. Бански. Да, да. Кое е най-подходящо за тях? За тях е подходящо бански, които покриват повече гърдите. Това е един не много елементи. Без елементи, изключително без елементи, да се набляга на долната част е добре, да се акцентира на долнището и добре да бъдат захванати горнищата, защото е тежък големия бюст и да. Създава дискомфорта на плажа. Тъй като разбрахме какво разнообразие има при моделите, при цветовете видяхме неща, които не излизат от мода, сребристи, златисти, етноелементи, тигрови. Ще ми се, извиня, попита за големия бюст, въобще за различните фигури, да кажеш, да дадеш малко съвети. Има жени с по-къси крака, с по-дълги, с коремчета. Всяка жена, колкото и добре да изглежда, тези момичета са прекрасни, перфектни. Сигурна съм, че всяка от тях нещо не си харесва. Тук нещо да си скрият там. Дай съвет. Какво да съвети за малък бюст, изключително с повече елементи на горнището. Може би както ето този тук споменахме да, с ресните, да, придават да. Наистина обем. Също трябва да е фигурален, за да създава някаква илюзия. Да. Геометричните фигури са много подходящи за това нещо, добре, защото създават илюзия за по-голям бюст. Но и всякакви тук харбалички, дантелки и неща. Да, да, тази година също са актуални и флоралните мотиви, които са с много... Вярвам, че не видяхме флорални, но са модели. Да, имаме, да, но те са много модели и няма как да ги погледнем всичките. Добре. Но изключително важно е талията да се показва, ако е тънка талия, да се подчертава, дали с висока талия или с по-ниско изрязани бански. А за дамите, които не си харесват тази част на тялото, е добре да е много стегнат или цял бански, който да прикрива, или оформящ с висока талия, но без всякакви прорези. Както е спортния вариант и който удължава, за да нямаме нежелан ефект отстрани, ако има разрези на самия бански. По-ни всичките по-дребните жени, които искат оптически така да излъжат, че са по-високи. Изключително изрязани бански, странично изрязани. Може би тези вдигнати. Тези вдигнатите, са, да. Тези с завръзването, които са отстрани много високо. Сега са доста актуални тези и целите бански, и половинките, да. Които са високо завръзване. Да, тук показахме такъв ето да, този. Ето да. Този. Е и визуално показваме, че кръка е много по-дълъг. А може да използват и чеки на платформа, които са много актуални сега. И има във всеки един от десените комбинация. Много актуална, да. Добре, ако искаш да хвърлим един бърз поглед един и на парелката. Да. И въобще летните рокли, панталони. Всеки бански почти има и нещо, с което да се комбинира. Тигрови, ето виждаме един хубав панталон тигров. Изключително модерни са плетивата, които са черно-бяло. Много модерни, с различни пискюли, както и банските. Значи плетива и при бански имаме, абсолютно. И в плажната мода. Етно вариантите, очень много красива, да, рокля стилна, същото време също... с златни елементи. Ето етно също модел, също, да, който с всичките тези топчета, много красив, много елегантен, фирен. Е, а ето това също може да се използва горнището като бански. Той е за подходящ също за дами с, да, с малък бюст, защото тази мрежа отгоре предава обем и визуално можем да излъжим, че сме с по-голям бюст. Много красиви са тези модели. Ето сега ще видим и флоралните мотиви, които имаме тази година доста актуални. Това го има и при банските. Тук се предава също обем с тези къри и такъв бански и също е подходящ за бените. Пак един такъв ретро полъх, което е много да, приятно. Наистина, много красив ретро полъх. И също можем да покажем нещо, което е различно. Гащеризон от абсолютно различни части. Да. Да.
различни десени, много е модерно. Сега можем да се съчетаваме абсолютно всичко. Дали бански, дали плажни дрехи в различни десени и няма да сгрешим. Всичко е позволено. Чудна си, страхотни съвети ни даваш и е много още полезно това, етно, което... рокли, да, които са много красиви. Да. И само за... с връзка тук. Да, само с връзка, да, и подходящи за плажа. Прекрасно. Много ти благодарим. Мисля, вече... че бяха много полезни съвети. Избрах всичките модели по... Но както разбрахме, бански върху боди е едно от най-актуалните. Това е най-актуалното. Това е най-актуалното, наистина. Отутре всички на плажа, така. Да, отдава тенденциите, така че... Така, сега ще го махнем за малко, после ще си го сложа пак. Много ти благодаря, наистина, за ценните съвети. Сега ще ти сложа обицата. През това време ще ви разкажа нещо интересно. Днес се навършват всъщност 30 години от полета на втория ни космонавт Александър Александров в космоса. Да, остава 10 дни в космоса, през което време успява да направи над 50 изследвания космически, някои свързани с... Ние сме големи производители на космическа храна. И днес има специална среща с втория ни космонавт. Тя е в Столична галерия. Всички, които искат да отидат, могат да проверят как може да се случи това. От 16 часа е срещата на страницата на събитието във Facebook Космодрум. Така че, супер, ето, гордост ни е Александър Александров. Това е истината. Благодаря ви. Сега, само от банските отивам на най-подходящото място. Постигаме мечтаното тяло. Продължаваме с това. Как го постигаме? Те, момичета, нямат нужда от това. Затова са за нас ти също. Да. Еми, добре, само аз останах. Отивам да постигам мечтаното тяло. Как да се справим с целулита? Една много стройна програма ще ни даде сега Ванко Георгиев, който е фитнес инструктор. Не просто фитнес инструктор, моя фитнес инструктор. И не знам защо вчера, като бях при теб, ти нищо не ми каза за това, че днес ще бъдеш тук. Аз го разбирам от сценария. С колежките решихме да те изненадаме. Просто да те провокираме и тебе да се включиш. Мирския му вид, мисля, че въпреки, че доста засилва конкуренцията и сега ще има мисля, да се разбираме. Мисля, че Гала няма да има конкуренция в днешната тренировка. Така, айде да ви видя сега, като сте. Като са ми написали, че трябва да се включа и аз. Айде да се включа, кажете какво точно ще правим, да си остава очилата само. Okay. Слушам ви. Днес ще обявим война на целулита, като паралелно с това ще стегнем тялото за лятото. Ванко ни е обещал да ни каже какъв хранителен антицелулитен режим трябва да имаме, каква детокс програма може да го подпомогне и същевременно с това, кои са най-подходящите упражнения, ударни хитове. Хитове, тъй като не е късно, има време за месец, да, до лятото. По-сигурно до август, да кажем, има около 2 месеца, малко, да, по-малко. За това време, ако съчетаем и трите неща, за които говори Шинче, и спорт, и определено хранене, да, и детокс програма, и най-подходящите упражнения, да, за стягане, можем на мускулите. Можем да се подправим с ситуацията. С трите неща, които вървят в комплект заедно, ръка за ръка, мисля, че няма да има проблем. Гала е на път да постигне мечтаното тяло. Момичетата, мисля, че за следващото лято ще се готови. Стигате си перфектни. Айде да видим какво правим. С приказките да започваме упражнения. Готови ли сте? Така, да. Що ме гледаш мен? Аз мога и с токчета. Готова съм, свалям ги. Искам да ви кажа, докато Гала се бува токчета, подбрал съм определен брой упражнения. В момента пазара е залят с хиляди упражнения, диети и така нататък. Аз съм подбрал тези, които най ще са подходящи. Ние сме подправи так, не случайно. Да. Всеки да може да ги изпълнява където иде, дори да на почивка, дори да си вкъщи. Точно това исках да кажа, че сме се оговорили. Това да е нещо, което всеки сам може да прави вкъщи. И вкъщи, да. Да. Точно. Освен ако не ходи и не посещава някакви фитнес зали. Включваме ли някакви уреди? Днес ще включим уреди, понеже вие сте на малко по-високо ниво. Иначе аз ще показвам и вариант, в който може да, който няма топки или различните уреди, да ги направи без тях да натовари същата част на мускула. Ай, предполагам, че могат да се заменят вкъщи с нещо налично. Да. Стига да, сте се оплянквали ми да започваме. Така, първото упражнение. Започваме? Слагаме ръцете зад главата. Леко пръстите в страни, за все пак днес имаме акцент дупе. Клякаме надолу. В момента, в който изправяме, мах назад. Кръка трябва ли да е изправен? Точно така. Кръка трябва да е изправен и зависимост от маха натоварваме различната част на дупето. Зависимост от това дали е навън маха или е назад, натоварваме различната част. Добре. Добре. Тоест назад. Назад, хубав мах назад, без да пускате тялото напред. Точно така.
всъщност, само кажи, Ванко, това е, че работим за бедра, за крака, за дупето много, но тъй като казахме, че не е просто упражнение за стягане само, а ще борим и целулита, нека кажем... Точно така. Клека, по принцип, е едно от базовите упражнения, което повдига цялостната обмяна на тялото. Все пак то е многоставно и във всяка една тренировка трябва да присъства клекове, независимо под каква форма. Следващото упражнение, което правим, да не почивате много, заставаме с ръцете на кръста, пускаме мах в страни, напът назад. Целта на това упражнение е коляното винаги да е напред, защото е много рисково от травми. За да не усукачиме точно така. Така, това... Долу ли трябва? Където е максимално за долу. Пускаме крака в страни и назад. Аз ще се пласирам. Още някъде. Настрани дайте крака. Ето, вижте Гало как го прави, тя е пример. Ето, показвам. Ама то вече не знам. Показно. Точно. По-насам дърпате. Сега, момичета, вие вземете по една топка. Всъщност, веднага трябва да усетите това, като го правите, в долната част на дупето напрежение. Точно така. Така. И това, което каза за метаболизма, освен това, всяко едно такова упражнение, което особено в долната част масивни мускули засилва кръвообращението. И това също помага много за... Както тренировката влияе на хормоните, така също и храната. Затова те върват заедно, успоредно с друго. А хормоните също свързани. Хормоните са супер важни. Да. Борбата само трябва да кажем, че това е упражнение, което помага да се справим с целулита, но не е нещо, което е основно. Защото винаги трябва... не само. Трябва да кажем, че трябва да се комбинира и с антицелулитни масажи, за които не сме говорили. Но разбира се, това е един много добър метод да си подпомогнем така по-бързо да се справим. Стегнатото тяло винаги гарантира да е гладна кожа. Според мен те да говорят, твой ще започиват, нали? Абсолютно си прав. Опората на корема ви, крака свитва в коляното и избутвате към тавана крака. Сега, Гала ще покажа. Колко е голяма топката? По принцип, като е по-голяма, би трябвало да полезе по-голяма. Гала ще покаже упражнението на земя. За тези, които нямат топка вкъщи, ще могат да експериментират. Истината е, че с топка упражнение не съм правила никога при... Гала застава на коляно и избутва петата към тавана. И винаги си ми казвала, че е контрашпикт. По-назад мини. Още. Още малко. А така, давай, да. Питаш ли ме, това са ми тренировките. Петата отива към тавана и крака. Точно така. Колкото по-малка амплитудата на движение в случая, аз не съм фен на тези упражнения с малки амплитуди, но при готел се е по-добрия вариант, защото тогава винаги е в напрежение. Добре, ето. По колко повторения да сменим вече крака? 15-20 повторения, ние в момента нямаме много време, но упражненията за дупа и за крака трябва да не и са по-малко серии, много, нека кажем. 15-20 повторения, точно така. Това е много яко, хора, пробвайте. Да, по-малко се усеща напрежението. Сега, по същия начин, само че се завъртате настрани. Сега, докато те се завъртат настрани, мъчи ги малко. Аз ще кажа, че само след малко, както казахме, това са прекрасни упражнения, които ще повлияят и на метаболизма, ще раздвижат кръвообращението, ще помогнат да се разнесат тези натрупвания. Точно кръвта ще помогне. Но да кажем, че веднага след рекламата ще си говорим за храните, ще покажем храните, които е добре да се хапат, няма да доведат до целулит, даже точно обратното. И такива, които трябва абсолютно да забравим, поне сега. Хубаво само да споменем, че освен упражненията ни помагат за визия, те подобряват кръвообращението ни, както казахме, дигат общата ни обмяна, допринасят самочувствие. Всяка една жена, която изглежда добре, разбира се, подобрива самочувствие. И аз като жена да кажа, че влияят и на вида на кожата въобще. Така че, мили мои, почвайте денонощно. Веднага след това носим масите с храните, ще покажем конкретни неща и детокс напитки. Що станахте? Следващото упражнение! Семията с пак по земята. Сега на тупката правим кръвата.